Извинявай, може да се повоза малко. Следвам командите на Зара в практикер, час едно. Готови ли сте? Аз не. Искам да вземеш 5 пакета туалетна хартия. Добре, вземи 2, защото виждам, че си много и помоли тези хора до теб да ти помогнат с още 3. Извинете, дали може да ми помогнете с 3 пакета, трябва да взема до касите само да ги закарам. Дайте направо тук, ще минава. Благодаря ви много. Остави ги сега там и ела пак до тези казани. Можеш ли да влезеш в него? Няма да влизам в казана. Тук идват двама мъже. Я питай ги какво ще правят. Какво ще Извинете? правят с тези неща? Какво ще правите с толкова много бетон? За маска аз не правя много разлика. Какво нещо ще замазвате? Я отиди при служителя. Ето там и го попитай дали може да се повозиш. Извинявай, може да се повоза малко. Имаш книжка? Не. Трябва да имам книжка, за да го карам. Я вземи туалетната хартия, отиди при същия служител и го питай според него за колко време ще ти стигне. Извинявай, само те питам, според теб, за колко време ще ми стигне толкова рула туалетна хартия? Доста яво. Лично те отказва за червата.